За коя година се организира конкурса Пролет върху листа? Тази година, 2019 година, ние ще проведем 12-тия конкурс Пролет върху листа, организиран вече толкова поредни години и който се превърна в традиция за нашия град, пролетен конкурс, а също и за цялата страна. В последните години дори пристигат творби от чужбина и ние се радваме на едно международно участие. Конкурса успя да през тези 12 години да постигне много от своите цели, дори да бъде надграден и да се развива успешно. Този конкурс е включен в националния календар за извънучилищните дейности и конкурси в Република България. Конкурс, в който участват всички областни градове с много школи по изобразително изкуство, много ученически клубове, отделни ателиета, арт-ателиета, които така се включват и участват. И фактически ние се превръщаме като така едно място, в което може да се даде реална оценка за развитието на изобразителното изкуство в национален аспект. Ние виждаме, че всъщност България има много талантливи деца, много бъдещи художници, ако те решат да се занимават с това изкуство и да го развият. Тук в залата на Килийното училище всяка година подреждаме между 70 и 80 творби с пролетни рисунки. Пристигат много рисунки от цялата страна, обикновено някъде до 1000, от които се селектират съвсем така много по-малък брой. Споменахте, че пристигат творби от чужбина. Кои страни? Да, през годините са пристигали творби от Испания, от Украина, от Гърция, от тук близките балкански съседни наши страни, Македония и Сърбия също. Как си обяснявате тази популярност на конкурс? Знаете ли, всъщност България през последните години е страна с голяма диаспора, с хора, които са отишли да живеят в чужбина със своите семейства. На повечето хора там са се родили и децата, съответно има и много български училища, школи и български ателиета. Участието на повечето деца, които са от чужбина, всъщност те са от българските общности там. И аз мисля, че така от родолюбие участват в нашия национален конкурс, но пък се радвам, че той е оценен сред един от многото национални конкурси и привлича вниманието на толкова голяма група рисуващи деца. Споменахте, че конкурсът е постигнал и надградил целите си. Какви са били те първоначално? Целите са всъщност да бъде представителна извадка на изкуството в България. Това е постигнато. Децата, които участват в този конкурс, да се запознаят с Кюстендилската художествена школа, с изкуството на големия български художник Владимир Димитров Майстора. Надграждането ние го постигаме вече две поредни години с организирането на пленер творческо плодородие, който пленер е награда за участниците в конкурса Пролет върху листа и за тези, които са наградени. Децата пристигат от различни градове, участват в този пленер, след това правим изложба, запознават се помежду си, рисуват заедно, запознават се с творбите на майстора, техните оригинали в художествена галерия Владимир Димитров Майстора, в къщата музей Майстора, рисуват по местата, където е работил големия български художник и всъщност си тръгват изключително много вдъхновени и заредени с творчество, изкуство, с красотата на Кюстендилския край. Има ли конкретни изисквания към пристигащите творби? Разбира се, когато ние отправяме покана за участие в нашия национален конкурс Пролет върху листа, тази покана, така към нея е прикачен и статута на националния конкурс. В този статут задължително упоменато, че децата участват в 4 групи, 3 възрастови групи и една особена група. Трите възрастови групи са деца от 4 до 12 клас, имат право за участие. Разбира се, тук е важен и размера на участващите творби. Не случайно конкурсът е Пролет върху листа. Листа се има предвид лист за рисуване. Той е с формат 35x50. Това е една стандартна ученическа творба или рисунка. Нямаме ограничения в материалите и техниките, които могат да използват децата. Децата са провокирани да работят с обичани техники, с техники, които най-добре да изразяват своето творческо виждане.
Те могат да изобразяват пролетни пейзажи, различни други креативни техни идеи и по този начин да представят идеята си за пролет, за възраждане, за красотата, която носи живота. Кои са най-често използваните техники в творбите? Ами знаете ли, през годините всъщност техниките, които децата употребяват в своите творби и създават своите творби, са изключително разнообразни. Тук идват едни чудесни акварели, чудесни маслени картини, темпера, батици през годините, турецоване, какви ли не графични техники, най-различни. Дори идват различни скулптурни изображения, творби свързани с приложното изобразително изкуство. Всъщност една огромна палитра и разнообразие от креативност, от талант се събира в национален конкурс «Пролет върху листа». И всеки път ние сме изненадани изключително приятно. С какво децата свързват най-вече пролета, съдейки по тяхното въображение, претворено в картините? Знаете ли, има много цветя, много природа, греещо слънце. Разбира се, неизменно птиците, щъркели, които са представени в най-различни интересни детски форми. Тук, разбира се, има красиви и млади девойки. Представена е обичта между младите хора вече в творбите на юношите. Какво друго? Животинския свят. Може да видите наистина басни в творбите на по-малките деца, 4, 5, 6 клас. Там преди всичко присъства растителен животински свят. Вече при по-големите, както казах, какити, батковците, тинейджери, там можем да срещнем и любовта в техните картини. От колко човека се състои журито и какви са критериите? Ами журито е между 5 и 7 човека. Тук задължително има представители на инспектората на регионалното образование град Кюстендил. Също имаме представител, специалист от художествена галерия Владимир Димитров, майстора, художници, учители по рисуване в долния клас и в по-горния клас и представител на отдел култура и духовно развитие град Кюстендил. Критериите, разбира се, преди всичко са свързани с това да бъде спазен формата на творбата, защото аз разбирам, че изкуството би могло да бъде представено във всякаква форма и по-големи и по-малки творби, но все пак трябва да има единен стандарт между участниците, така че ние държиме на този формат 35/50. Държиме темата пролет върху листа да е изобразена, т.е. да не се бяга в други теми, защото е имало творби през годините, които са много достойни като художествено изпълнение, но те не отговарят на самата тема пролет върху листа. Например, някои от тях представят бъдни вечери или кукерски игри или нещо, което съвсем няма общо с пролета. А пролет върху листа е един конкурс, който все пак е свързан с пролетните празници в град Кюстендил, с празника Кюстендилска пролет, който е знаков за нашия град. И действително ние държиме да се спази тематиката, т.е. тя да бъде пролетна тематика. Какъв е наградния фонд? Ами, наградите, които децата получават, разбира се, са грамотите с оценка за техните първи места. Те получават предметни награди, те получават каталози, свързани с изобразителното изкуство, книги за изкуство. Една от най-важните награди е участието в творческия пленер, който изцяло се поема от община Кюстендил. Всичките награди, които ние даваме на децата, са осигурени от община Кюстендил. До кога децата могат да вземат участие? Ами, ние го обявихме конкурса на 15 януари. До 9 януари ние очакваме да пристигат творби от цялата страна, от целия свят, ако желаят, има желаещи вдъхновени деца от национален конкурс «Пролет върху листа». До 9 март пристигат творбите, като важи пощенското клеймо върху всяка творба или плик. На гърба на творбата е много важно децата да изпишат наименованието на творбата, трите си имена, училище или школа, от която взимат участие, телефон, имейл адрес и също
е хубаво да присъства телефон на името на ръководителя или художника, който обучава детето, за да можем ние да имаме обратна връзка с тези деца. След това журирането е на 14-15 март. Откриването на изложбата с представителните и наградени творби е на 20 март. Тук в залата на Килийното училище. Благодаря ви.